Здравейте, приятели! Аз съм Цвети и днес ще ви покажа едно много лесно изпълнимо дишане в йога, което наистина ще ви е от полза да се отърсите и освободите от стреса, който сте натрупали, защото всичките дихателни упражнения в йога имат за цел да умиротворят нервната система, да я релаксират и да допринесат спокойствие във вашето тяло и, много по-важно, в вашата глава. Упражнението е следното. Вдишваме 4 секунди или 4 броя, аз ще броя с вас, задържаме до 4, издишваме до 4, задържаме на 4 и вдишваме и така цикълът продължава. Значи 4 нива с по 4 задържания. Вдишване, задържане, издишване, задържане. Повтаряме цикъла. Днес ще направим 6 цикъла и искам да ми споделите как се чувствате след това. Много е важно дишането да бъде изцяло през носа, през двете ностри. Аз ще броя, така че вие се насладете на практиката. И така, започваме. Вдишваме. Задържаме. Издишваме. Задържаме. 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 И преминаваме към нормално дишане. Благодаря ви много, че споделихте тази практика с мен. Аз ще продължавам да правя видеа по любимата ми тема йога, моята страст. И много ще се радвам, ако ме последвате в моя YouTube канал. А също така и ако станете привърженици на моята страничка в Patreon. Благодаря ви много и до нови срещи. С много любов и мир в сърцето.